Здравейте! Днес ще превърнем тези ребърца в една чудна яхнийка. Затова нека да се вземем с тяхната обработка, защото те са по-големички и ще трябва малко да ги понарежа, за да станат така кокъл. Няма да го нарежа, разбира се. И когато ги пообработя, директно в тенджерчето, което съм си приготвил тук до мене и не знам дали се вижда на камерата. Ето така горе-долу, хвърлям в тенджерчето. Така, днес ще направим една яхнийка. Ето и необходимите продукти, от които ще имаме нужда, за да направим тази прекрасна яхнийка. 1 кг ребра, около килограм и половина картофи, 200-250 г гъби, червена чушка, един голям морков и една глава кромит лук. След като изброих всички продукти, е време вече да пристъпим и към направата на самото ядене. Заливаме ребърцата с вода, пускаме котлона на максимална степен, слагаме тигана и оставаме ребърцата да врат. Погледнем сега какво се случва. И така, когато ребърцата поврат, време е да добавим чушката, моркова и кромит лука. Добавяме ги на този етап, защото, както предполагам знаете, на моркова ще му трябва малко повече време да стане готов. Както виждате, до тук няма пържене, няма нищо странично, което да усложнява направата на това ястие. Изключително лесно се прави и, разбира се, изключително вкусно. Слагаме капачето и оставаме яденето да си къкри. Време е към мястото да добавим и картофите. Първите няколко ще ги добавя с ръка, защото ме е страх да не изплиска много. Разбира се, водата, в която са стояли картофите, не се изхвърля. Тя е пълна с нишесте и ще предаде допълнителен приятен вкус на самото ястие. Така че да знаете, тази вода не се изхвърля, а това бялото е нишесте. Разбъркваме и вече сме почти на финалната права. Остана да добавим само гъбите. Гъбите ще ги добавя в момента, в който ястието заври отново, тогава и ще овкуся. Разбъркваме добре и оставаме да си ври. След като ястието отново завря, време е да добавим гъбите. Гъбите ги добавям последния, защото така не стават най-бързо. Ако ги сложим още в началото, те буквално ще изчезнат в яденето. Затова ги добавям в края, за да може все пак да останат. Разбъркваме. И заедно с това разбъркване сега и ще овкусим това прекрасно ястие. Така, започвам с няколко листенца дафинов лист. Дафинов лист придава, знаете, прекрасен аромат. Черен пипер. Всичко е на вкус и на усет. Толкова мича достатъчно. Време е за червения пипер. 3 лъжици. Такива. Слагам 3 такива лъжички. И, разбира се, трябва да разбъркаме. От тук нататък в общи линии остава само да следите ястието за готовност на картофите. Станат ли картофите, яденето е готово. Но оставете го сега да си покъкри на
слаб огън за малко по-дълго време, за да може и самите кокали да пуснат повече количество колаген и за да може самото ястие да е по-вкусно. И накрая добавяме малко сол. Както казах, връщаме на 4 капака и оставяме на котлона до пълна готовност. Пропуснах да добавя една много важна подробност, че ястието от време на време трябва да се разбърква. Ето как изглежда към момента. Аз намалих с още една степен варенето, т.е. в момента се вари на 3. Колкото по-бавно, толкова по-добре. Слагаме капачето и оставяме да си къкри. Ребърцата с картофи и гъби вече са готови. Нека да ви покажа как изглежда ястието. Мисля, че изглежда добре, а? Гъбките си са цели, запазили се. Супер! Нека сега да разлеем в една чиника. Трябва да видим как ще изглежда в чиниката. Упс. Ето така. Това беше да си лъжичка. Това беше поредното мое видео. Надявам се, че ви е харесало. Ако е така, знаете си. Ударете един лайк, може да го споделите с приятели. Това е поредното доказателство как има ли желание, има и начин. Лесно е да се готви, стига само да искате. Чао и до нови срещи!